Здравейте, скъпи приятели на домашния уют! Предлагам ви уникалната оферта само срещу 5 лева месечно да ви поддържам дома. Значи, ви са, това казанче ще ти глътне поне 7000. 5 лева си остават. Значи, самото казанче е около 300-400 лева. И оттам нататък почваме. Аз не съм за парите. Ама няма, аз ти срутих вече половината неща, така че нямаш и друг избор. Аз съм за човешкото взаимоотношение. Няма къде да живееш. Предпочитам на новогодишната нощ да се обади някой по телефона и да каже: майсторе, да си жив и здрав и ти, и децата, и баща ти, и майка ти. А не някой да се обади и да каже: майсторе, протече ми отново покрива, и аз да зарежа цялото си семейство и когато се върна да видя, че всичко е изядено. И луканката, и суджука, дори кашкавала. Защо да не вържа ключа към лампата за спалнята с звънец? Това са немски стандарти. Значи, ако искаш нещо друго, или си викай друг майстор, или мога да го преправиме. Ей, само няма да се ядосваме. Ще си кажеш за 5 лева месечно толкова. Но в същото време, за 4,90 месечно в Хенди ще получиш много повече. Вземи таблет с 4-ядрен процесор само срещу 4,90 лева на месец. Идва един и ми казва, че на 2 минути му гасна, защото му бях вързал всичките електроуреди и осветлението към ключа за стълбището. Аз му обяснявам на този човек, че така пести електроенергия, защото това се разпределя по етажите. Прост народ. Ти си много нисък, бе. Момичета,